На 5 км южно от София. Там, откъдето западното слънце поглежда за последен път от върха на Витоша, към нейната по-малка посестрима Лозенската планина, сгушен в подножието на Дъбова гора, спокойно пие величието на природата германския манастир Свети Иван Рилски Чудотворец. Някога тук, в тези земи, е потърсил спокойствието на единението светецът Иван Рилски, малко преди да се отправи към великата Рилска пустиня. Красотата на планината, бистрата вода и спокойствието, което принуждавало птиците да пеят псалма на живота, помагали на целомъдрения човек да напусне по-лесно светския живот. Споменът за него е останал единствено в песента на чешмата. От нейният извор сухите набожни уста са правили молитвата по-сладка, а животът само с Бог по-чист. Срещата на Божия човек с българския цар Петър е увековечена на това място с изграждането на тази чудна обител. По-късно, когато властта на тези земи е поета от византийците, средецкият управител и знаменит книжовник Георги Скилица получил чудотворно изцеление на болестта си от водата, която пази спомен от допира със светеца. Сам императорът на Константинопол пристигнал тук, за да намери спасение от безсънието, което го измъчвало. Миро от мощите на светеца върнало спокойствието в неговите нощи. Легендата свързва манастира и с последната щаб-квартира на цар Шишман, който отсяда в светото място часове преди битката за София. Пристигането на османците прекършва живота на християните, но той продължава да тлее. Родолюбиви българи издигат от пепелищата на нашествието своята света обител и животът продължава тихо, без показност и по-близо до земята. След освобождението на България, братята Ермунас и Никифор и Кирил решили да възобновят светата обител. С парите на гранчарското сдружение от София, майсторите Божил, Митар, Миле и Жоте построили нова, гордо изправена черква, достойна за свободния вече български народ. Направен бил и нов иконостас с 5 големи царски икони на патрона Свети Иван Рилски, на Богородица с младенеца, на Христос, на Йоан Претеча и на Свети Николай Чудотворец, рисувани през лятото и есента на 1886 година от самоковските зографи братя Никола и Иван Доспевски. Средствата за тях били събрани от местните жители на село Герман. За позлатяването на иконостаса заплатили софиянците Михаил Додов и Христо Ковачев. В годината на втората българска национална катастрофа, когато народът бедствал, от зографския манастир на Атон пристигат 3 милиона златни лева, с които правителството на министър-председателя Александър Стамболийски успяват да спасят страната ни от глад.
През 90-те години на 19 век княз Фердинанд и княгиня Мария Луиза посетили манастира и засадили до храма две секвои, които днес се извисяват над светата обител. Опоен от живота в планината, тук Елин Пелин се вдъхновява за своите разкази под манастирската лоза. Майсторът на късият разказ черпи от мъдростта на монах от манастира. Днес се знае, че Атонският полуостров потъва бавно с времето. Според поверието, когато гневът на Богородица принуди върховете на дърветата да опрат в земята, монасите от Зографския манастир ще се върнат тук, в Германския манастир, сред песента на гората и покоят от тишината.